Пейзажите на Стойчо Стойчев носят усещане за простота и неподправеност. Авторът е бивш военен, а рисуването за него е късна страст и упование. Започнах да рисувам преди 4 години поради повод на бездействие в къщи, поради здравословни и старчески проблеми. И нямаше какво да се прави. И тогава децата ме поощриха да почна да рисувам, тъй като те от деца знаят, че татко им може, но не е имал време. И така започнах с акварела. Авторът се обръща към пейзажа, защото в него е стаяна много природна красота и смисъл. Пейзажа е произлиза от обичта ми към природата. Страшно много обичах да ходя в гора, по полето и край морето. И точно тия неща исках по някакъв начин да ги пресъздам на малкия блоков лист. Изложбата ще остане отворена до 10 март.